Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Въпреки, че спечели една от читателските класации за най-добър град за живеене, в окончателното класиране само три позиции над разград на 6 място с 6 града пред себе си се нареди Русе. Градът е спечелил едва 27 точки повече от 4 пъти по-малкия разград и продължава да отстъпва на най-големите градове в страната, като го изпреварват дори Стара Загора и Велико Търново, които освен това спечелиха индивидуални призове съответно за най-перспективен и исторически град. Разград пък събра 142 точки. След него остават доста областни градове, като Плевен, Хасково, Силистра и Шумен. Като комплекс от факт определящи качеството на живот, градския реал на Разград е привлекателен, защото в него има както заледина, така и много парко места. Във всички зони се извършва благоустройство, като през последните години 7 градски квартала бяха облагородени с строителство и озеленяване. Градът получи силен тласък и в културно-историческото наследство с реализирането на проекта Абритус – Мистика и реалност. По отношение на престъпността, градът е сред най-спокойните в страната, както в чисто криминален, така и в економически аспект. Не на последно място бе направено много и за спортната инфраструктура с развитието на проект Лудогорец. Ремонтирани бяха общинските училища по мерките за енергийна ефективност и условията за образование се подобриха значително. Нови перспективи за подобряване условията за жителите на града ще донесе и приключването на ремонта на централната градска част.